Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Илиев изпраща един много кратък и ясен въпрос. Кое е най-горещото състезание, което се провеждало някога в историята на Формула 1? Според статистиката, най-горещото състезание е Бахрейн 2005 година. Още тогава Бахрейн беше дневно състезание. Температурата на въздуха 42 градуса и 6 десети. Много близки до тези стойности, много горещи състезания са също така, примерно, Детройт 85-та, Далас 84-та година при температура на въздуха 40 градуса. Далас е, примерно, едно невероятно състезание, в което асфалта буквално се разтапя на места, гумите едва успяват да завършат състезанието. Кеке Росберг печели. Найджел Месъл пък припада в другото състезание. Просто един куп много тежки надпревари имало в историята. Бразилия, между другото, 2007 година също много горещо състезание. Над 38 градуса температура. Това показва статистиката на Формула 1. Чисто исторически се говори, че преди войната в 30-те години надпреварата в Триполи, ако така някой се интересува по-назад в историята на спорта, в годините на доминация на Мерцедес и на Auto Union преди Втората световна война, тогава също състезанията са при много-много високи температури, но това не е част от Формула 1 веригата, няма статистика за онези велики гран-при надпревари и не можем да сравняваме тогавашното представяне с онези гуми, с онези условия на пистата, на асфалта, температура, с това, което е днес. Все пак можем да се връщаме назад в годините и това направихме, примерно, в последния брой на списанието, една история за Алфред Нойбауер, някога най-големия шеф на екип във Формула 1, шефа на Мерцедес и преди войната и след нея. Така че това са такива чисто статистически данни. Най-горещото състезание Бахрейн 2005 година. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.